тук професор Радослав Гайдарски. Добре дошли, професор Гайдарски. Радвам се да ви видя. Не ни остана много време, но пък за сметка на това, аз знам, че имате да кажете много важни неща. Зависи какво ще кажа. Какво ние ще говорим с вас за онова, което споделиха преди малко нашите зрители и казаха, че никой вече не им обръща внимание. И за здраве, и така нататък. Не е възможно. Защо мислите така? Защото аз мисля, че нашата система, здравеопазната система, е една от най-отворените системи. И тези, които казват, че никой не им обръща внимание, би следвало да отидат, примерно, до някои от водещите европейски страни, като Англия, примерно, Германия. Ние живеем в България, професор Гайдарски. Но представете си, там може да чакате, примерно, за да отидете при специалист, говориме, или за професор, или така някакъв много изявен добър специалист, може да чакате 6 месеца до една година. А да не говорим за операция. Може да се умре през това време. Може и това да се случи, но ако процесът е напреднал, защото при нас в България какво се получава? Карат болни, умиращ, умира. Още в... Той си умрял още на стълбището, обаче те казват след това, не го спасиха докторите. Докторите са виновни. Добре, защо стана така, че в България, като че ли заменихме медицината с пари? Това е особено оплакване на много от нашите зрители. И че контролът в тази система е нулев, въпреки че парите се увеличават всяка година. Вие сте един от специалистите. Бяхте министър на здравеопазването. Да. Не. Аз мисля, че няма такова нещо. Това са отделни такива случаи, където има наши колеги, както и в цялото ни общество. Те изнасят. И има такива, които смятат, че трябва да забогатеят на бърза ръка. Смятат, че трябва да бъдат да живеят добре, да са добре в добро, хубаво жилище, модерно, да си имат вил и така нататък. И искат на бърза ръка да станат известни и се допускат такива неща. Но аз мисля, че старата гвардия не е такава. Много са нерешените проблеми. Нека да си го признаем. Сега има проблеми, които не са решени. И особено сега днес говорихме за хеликоптерите, за обучаването на специалисти за тях. Сега, аз ще си позволя да се върна близо 20-ти на години назад. Да. През 2007 година, това е, може да се провери, бехме решили твърдо. Трите министерства, Министерство на вътрешните работи, тогава беше министър Румен Петков, с Емела Етем, която отграеше там за гражданското дело, и Министерство на здравеопазването, ние бехме почти решили този въпрос. И трябваше да закупат само основа. Беше всичко това разработено. Местостоянки, как ще стане обслужването, кои ще бъдат хората, които ще обслужват първо хеликоптерите и след това вече кои ще обслужват от здравните работници тези машини. И това беше почти решено. Но така се случиха тогава събитията. Един по един тогава напуснахме Министерския съвет и ето от 2007 година, запомнете, 2007 година този въпрос беше почти решен, сега сме 2023, нали така? Така е, но и какво се получи? Виждате, този въпрос още не е решен, между другото. Прави се нещо, аз приветствам това, че хората, така, които отговарят за спешната помощ, се опитва да направят нещо, но все още нищо не е направено. Нека най-напред да видим как ще започне тази дейност и тогава вече ще... Тъй като разполагаме с малко време, искам да ви задам на доста въпроси, но накратко ще ви ги задавам. Трябва ли да ги има клиничните пътеки или не? Вижте, клиничните пътеки са отживяла работа, но на времето ние нямаше какво да... Това като данъка, този, който въведохме на времето, за който сега непрекъснато ни плюят. Същата история и с клиничните пътеки. Защото ние сменихме системата. И ние имахме една система до 2000 и коя беше там 4-5 година. След това стана смяната и така се наложи, че трябваше да се въведат клиничните пътеки. Но те не са най-доброто нещо, което може да бъде въведено в нашата здравна система.
Да. И мисля, че рано или късно те ще бъдат сменени. Не може, виждате, да се решават проблеми, когато пък, не знам дали съм прав, нямаме редовни кабинети, скачаме от избор на избор. Да. А да не говорим, че се правят и министър на здравеопазването. Примерно министър, да, не искам да му казвам името, защото не е един. А министър на здравеопазването, който примерно не е ръководил една сестра. Не говорим да е ръководил екип, да е ръководил клиника, да е ръководил катедра или да е ръководил болница. Този човек, понеже е симпатичен, да, на определена партия, на определен ръководител на партия, правят го министър на здравеопазването. Е, сега ясно ви е, един такъв човек, който никога, той може да е добър специалист, да, като специалист, но той не е ръководил нищо, познанията са му никакви и накрая от нищо не излиза нещо. Нали? Пак излиза нещо. Да. Нищо. Mm-hmm. От нещо става нещо, но от нищо нищо. Това е не, вие бяхте от 2005 до 2008, мисля, да, на министър 2008, на, да, здравеопазването. И от тогава говорим за здравните карти, за електронизацията. Даже мисля, че по ваше време също беше повдигнат въпроса за детската болница, която 40 години или колко се прави, не знам вече. Еми, може и да продължи да се прави още дълги години. Затова, защото да, тогава за детската болница почти също беше решен въпроса, но събитията така се случиха, че след това тази прословута тройна коалиция, с която бяхме тогава, си отиде, дойдоха други хора, с други разбиране, други виждания и както виждате от тогава, пак нищо. Вие виждате, че сега се намираме в много сложна ситуация, особено след вчерашния брифинг на главния прокурор, като че ли нещата не вървят много на оправене? Не, аз мисля, че тук прокуратурата, да, съдийската колегия, т.е. правната система не ни попречи с нищо. Mm-hmm. Ние самите, самата нашата система, здравната система е тази, която поради това, че се смееха министрите, да, на 3 месеца, на 6 месеца, едни идваха с едни разбиране, други си тръгваха и така нататък. И всичко това. Аз мисля, че основната причина си е в нашата система, в здравната система. И разбира се, и Народното събрание, което трябваше да приеме някои закони, които отдавна са отживели и трябва да станат редица промени в самата здравна система. Там вече, действително, и правосъдието трябва да се намеси. Аз мисля и нещо друго. Много от личните лекари започнаха да лекуват по телефоните направо. В дадни моменти. Вие наблюдавате ли подобно явление? Личните, голямата част от личните лекари са много добри специалисти, да, но има и там, в тази система на личните лекари, има доста хора, които повече обръщат внимание на финансовата страна, т.е. записват. Например, има, знам личен лекар, който отговаря за 5 села, след това си е записал още други 2-3 села, ама на 20 или 30-40 км от местостоянката му, там, където е неговата, да, неговия кабинет. И си представяте как може да има такова обслужване. Но тук личният лекар също не е виновен. Виновният е пак системата, която допуска да стане това. Да видим как ще се развият нещата. Аз мисля, че предстои да видим доста интересни неща в системата на здравеопазването, тъй като виждате, ние нямаме бюджет още. Караме с миналогодишния. Това докъде ще ни доведе? Все пак вие сте човек, който е ръководил това министерство. Ами, вижте, системата на здравеопазване и в това, че ние сме в Европейския съюз и всичко, което купуваме като лекарства, да, апаратура, машини и така нататък, е на цени, каквито са, които струват и купуват останалите страни от Европейския съюз. И няма начин. Това, което се говори, че ние сме налели доста пари в здравната система. Нищо подобно. Mm-hmm. По мое време, когато аз бях министър, ние имахме 1 милиард и 640 милиона
нали, даваше си тогава... А сега са около 5. Така, сега са около 5. Но още тогава, давал съм го като пример, и това ще го кажа сигурно за 20-ти път, с републиката, Югословенската република Словения, имаше 5 милиарда при 2 милиона население. 5 милиарда. Да. Ама в евро, а ние нашите беха в левове. Така че правете сметка каква е разликата между едната здравна система и другата здравна система. Така е, но ние в края на краищата искаме здраво поколение, за да имаме така бъдеще като нация. То не се получава нещо. Особено с това твърдо концентриране на, в няколко града на много болници и големи територии, които почти нямат качествено здравно обслужване. Еми, вижте, в София, например, Пловдив и те големите градове особено, но най-вече София и Пловдив има толкова много здравни заведения, колкото, примерно, аз мисля, че ако сравним една Белгия с здравни заведения, може да се получи едно така равновесие между нашите здравни заведения на двата града София, Пловдив и Белгия. Като имате предвид, че Белгия по население е доста по-голям от България. Да. Еми така, но... Да. Но това е положението. Всеки разкрива болници, даде демокрация. Даде, ама някой разрешава това да става. Еми ето, за това говорихме, че здравната ни система е тази, която куца. И тук вече трябва да се наложат нови закони. Да влезат на закони, в които да има определено ограничение, защото средствата не са безкрайни. Ние не можем да си позволим непрекъснато да правим все нови и нови болници. Да. Затова, защото всяка една нова болница започва да иска пари от Националната здравна каса. Така и тогава вече парите почват да намаляват в отделните здравни заведения и почва оплакванията. Няма пари, все няма пак, достатъчно мен грижи за болните. Един друг въпрос. Кой решава каква част от примерно дадена медицинска манипулация се приема от НЗОК и от лечебното заведение или от нас? Ами предварително всяка година се сключват така наречени национален рамков договор. Да. Националният рамков договор се сключва между болничните заведения, нали, Националната здравна каса и нашите, ние имаме към, да, нали, към системата ни, имаме и профсъюз. Да. Това е така наречен лекарски съюз. Той не е профсъюз, не? Защото той е лекарския съюз. И там се определят параметрите, които се ползват в отделните здравни заведения, в националните центрове и така нататък. Ами, аз искам да ви благодаря за краткото гостуване. Трябваше малко по-рано да се видим, но нещо се случи тази вечер. Много трудно додох до тук. Много трудно. 45 минути. Добре, тогава обещайте, че ще се оговорим, защото трябва да говорим и за здравето конкретно и за други неща. Може и за политика. Да, и за политика, но това ще го направим след седмица. Сега се извинявам. Проблемите с транспорта са... Да. Благодаря ви. Много ние все пак сме с лимитирано. Да, благодаря ви.